Много майки, улисани в грижите за децата си, забравят да се грижат за самите себе си, за кожата на лицето си и за някои козметични дефекти, които неминуемо се появяват след бременността и раждането. Днес съвременната козметична индустрия бележи изключително бързо развитие и предлага все по-приятни и ефективни решения на жените, които искат да бъдат красиви, независимо от възрастта. Вижте едно от предложенията на козметологът Анжелика Джиброва. Кажете ни какви са новите технологии в козметиката? Новите технологии в козметиката са така добре познати стари технологии в медицината. Като пример мога да ви дам радиочестотата, която в момента е хитова процедура в целия свят. Какво представлява радиочестотата? Представлява апарат, чрез който през радиовълните, които проникват в кожата, се повишава температурата на дермата. В момента, в който се повиши температурата на дермата, се подобрява целият метаболизъм, повишава се количеството на колагена, неговото качество и неговото подреждане. А колагена, както знаем, е арматурата на кожата и оттам се повишава целият контур на лицето. Сега ще ви демонстрираме една процедура, която освен, че е много полезна и много приятна и дава добър резултат още след първото й прилагане. Първото нещо, което трябва да направим, е да направим пилинг на лицето. Ще го направим с ултразвук и ще сме готови и подготвени за същинската процедура. Нанасяме гелче на лицето. Гелчето в случая е обогатено с хиалуронова киселина, за да можем по-лесно и по-качествено да свалим епидермалния слой на клетката. В случая с ултразвук сваляме повърхностния епидермален слой на клетките, който пречи за проникването на активните съставки и който създава един недобър и несвеж тен на кожата. При ползване на радиочестота добрият вариант е да се направи една коктейлна форма на активни съставки, тъй защото кожата да поеме всичко необходимо и всичко, което е точно за този типаж на кожата. В този случай ползваме хайвер, хидратираща съставка, ползваме още един витализиращ комплекс. Започваме същинската част на процедурата. Какво се получава на практика? Радиовълната, тръгвайки през кожата и прониквайки през нея, предизвиква съпротивление на самата кожа. По този начин се получава дълбочина вътре в самата дерма, а не на повърхността на кожата. И то такава топлина, която е нужна за пълния метаболизъм и добрия метаболизъм на клетката. По този начин се повишава първо абсорбцията на всички активни съставки и второ целият жизнен цикъл на самата клетка, без това да предизвиква отрицателно усещане у клиента. Какъв е крайният ефект? Крайният ефект е, че повишавайки температурата точно в частта на кожата, където са всички жизнени процеси, се получава подобряване на метаболизма й. Оттам се предизвиква образуване на нов колаген. Подобрява се качеството на самия колаген. Подобрява се неговото подреждане. В случая има още едно преимущество. Мазните кожи също добре се обработват с този апарат, защото апарата стопява всички излишни себумни образования в кожата. За какви терапии може да се ползва? За антиакне терапии, за противобръчкови терапии, за избелващи терапии, за стягане на контура, превентивни терапии. В момента се прави лимфния дренаж. Процедурата е много приятна, много релаксираща и с много добро действие. В момента, в който приключи лимфния дренаж, ще сложим маска и ще оставим клиентката ни да си почива. Друго преимущество на радиочестотата, това са и процедурите за тяло. В случая могат да се работят антицелулитни процедури, процедури, които са след периода на раждане, възстановителни процедури, процедури за стрии,
процедури за стягане, процедури, когато тялото е отслабнало драстично и трябва да се стегне целия контур, процедури, когато имаме масни натрупвания, тогава, когато имаме травми, защото апарата има програма и обезболяващ режим. Имаме процедури, които са и релаксиращи, защото апарата затопля и отпуска цялата мускулатура, и процедури антистрес.